Здравейте хора, аз съм Дейта и сега ще ви развидя новите ларпи на сервера. На Да, сървъра, как се казва сървъра да питам? Razer България, как се казва. Еми, не можеш го кажеш. Да, хора, тук сме няма спрос ВГ. Не съм с теб, аз съм у нас. Колко пъти трябва да ти го кажа това? Да, и това е стана. Сечи. Тук има едно джумче. И сега няма ми взимаш от моите хейстки. Добре. Ето е прави хист. Защото съм опи, ти ще се правиш. Да. Они лица Рогияви Беги и Фангор 02. Тук има храна за... Нула. Тук има храна за уния, които нямат ранг. Усерите, за усерите. Да, пък аз имам и пейдж. Ти имаш ранг, защото си За опнат. България, да. Защото ми почакна. Ти Да, хора. си пичак, аз не съм. Да, бе! Това е, аз не мога повярвам. Да, първият Не, ларт памса. е Креатис. Къде? Сега не е да релард. Бе, мога да пиша правилно ли? Ми ти си втори клас, така че. Да, бе, втори клас. Това съм 6 май. Уоу, уоу, шести. Да, хора, това е Уоу. ларт Креатис. Ще мога ли след малко? Да, тук се Не. поставят прилоди. Водка Ти личи ли като ти казах? Мокни бе! Няма Напълна черта боти и там водвате. И поставите такива. Нали хората, ако искат вотват, бе, момче. Да, ако искате де. Да, тук има разни неща. Два лега, това е Сега най-важно. тям хоме. Да. Следващия лар. Я им покажи моето инвентори, колко съм опнат. Я им покажи моето инвентори, колко съм опнат. Дай пулката ви, постави Я пулката чакай, ви. я чакай. Чакай, изми пулката. Я виж. Чакай, Я виж колко лега, я виж колко лега. Мамо, лъжеш, че нямаш. Мръсник. Да, следващия лардроп. Аре, бе. Как бе, как ще съм те лъгал, бе, не е вярно, бате. Да, бе. Затова аз май един стаки 5 лега човек и аз му дадах 5 лега. Ходим на PvP и събих си всичките. И така. Колко обсидиан. Тинкс, на този го е ставил. Къде ти го вика? Сега го скрим и ви няма го намерите. Да. Ко каза, ко? Какво съм казала? Нищо не съм такава. Да, хора, сега тук се поставя често и ви си бъркате в често. Виж какво сме казали. И ви си бъркате в често и сте взимате разни неща. Бъркате си в честите. Бъркаме си, шек, бъркаме си. Е в гащите, да, съгласен. Кое е пена? И сори, ама, че постои ма аз да говоря, ти от тази от тебе не мога да говоря, брат. Майка ти е пена. Мога, че спря ми нета и пак ми... Ко бе? Човек спря ми нета и пак се пусна. Ома бе, брат. Аз така. Бах си антивирусната. Як антивирусна? Нали? Чеки бах си спря интернет и веднага го пусна. Да, хора, сега ми помогна да се тегля яка антивирусна. Нали бе? Линк за нея в описанието. Линк за нея в описанието. IP-то само ще описанието. Добре, чакай, само да кажа нещо. Добре, ще го запомня. Ще го запомня. Тук Роги Ави тук често е там, ако може да ги видите. И вие си взимате... Хакера 5 е опнат, защото всички гласуват на Хакера 5 да е опнат. Нещо ми прекъсваш, брат, мои хората не могат да чуят. Да. Да, тук на Wardrop Party пак се провежда 2 снейка на всеки евент. Евентът е от 21 часа и 15 часа. Да. Следващия Ward Али не?
И... Луна на крава. Ало, откъде ли сме? Тук съм. Да не си избягал. Шегувам се. Да, виждате, това е Lord Enchant. Чак сега ще избягам. Тук има табелки си, купувате Бягам, всички. бягам, Фанима, бягам. Къде сме? Бягам. Не се показва, че ти се показва, да ти после накрая ще покажа спина. Няма да го издам. Чакай, бързо си го сменя. Не се бе, брат. Добре, сменя се. Да, да се купувате XP и enchantвате 30 левел. Не казвам 30 левел, може и например 15 левел. Супер. Да. Следващия лад е War and да, там се бием с Алекс Прот. Да. Също и той има канал, гледайте за него, каналът му е Алекс Линк Прот в БГ. описанието. Линк за канала ми в описанието, защото съм лопнат. Обязателно. Да, хора, това е Warpaint. Там си има капанче. Няма да ходя там, защото сега ще му убие Ендерман, ама ето го, капанче. Там те затваря пак. Сега ще умра. Да, умря. Да, видя, че Warpaint. Сега ще им покажеш инвентара, като ти кажеш, ли? Warp Jump. Да, той е първият Warp участва. След Warp Drop Party той е след Warp Jump. Той е пуснал две. Не. Аз не видим какво ще. От 1.8 апдейта. Да, верно. Да, хора, може да влизате с 1.8, с 1.8.8, с 1.7.2, нали? Да. От 1.5.2 до 1.7 до 1.8.8 може да се влиза. Да. Разбягате тук не е. Да, хора, има 22 човека от 70. Да, това е джумпа, така че стане. И тук има една, как да го кажа, кабинка. Там, който печели, например, Алекс, печели Content BG Win пише. Да, следващия Warp Leaves, да. Не, след Warp Drop Bar, третия Warp. Да, той също е отворен, да. Отдолу има, как да го кажа, на дърветите листата и ви може да станете на 4 купчета и да... Не казвам на 4, че може да останете, може да... На каквото искате да останете, може да покачате, както и да ни паднете. И да, накрая ви дават някаква награда, там 2 лега и просто 2 сигурно. Аре, виж ми инвентара сега. Виж ми инвентара. Стратегия. Еха. Браво, скалиш, ходиш на пипи, бе? Не. Ти добре ли си? Аз ходя само за хейст. Да, следващия Warp е Warp не да. Да, хора. Знаете какво е Warp не да. Ако не знаете, ще го покажа. Да, тук също може да правите клипи, като искате да правите едно за едно. Учете Warp. Не, Warpaint, мамка му! Yes. Да, сега тук на стълбички, нагоре. Фък! На Warp Nether, там горе. Тук може да скачите да видите как правят пипи, сигурно долу. И да сбъдат. Да, и да паните. Какво? Какво ви каже? Искам да ти спре нета. Той ми спре пак види. Пак ли, бе? Да, бе, наистина. Точно и сега стана. Да, нещо ми прави проблема, нета. Чакай, Да. Първо видях Warp Nether, следващия Warp е Warp Shore. Чакайте. И сега мога да спре клипа и един път не знам с това, да не спре. Да не спре. Молете се, бати. Да не спре.
Да, не спря. На 10 минути 4. Yes. Да, AliExpress BG някъде друго не отиде. Да, от тук може да се отлапшат, може да си купите лошанки за PvP. Аре, аз ще затварям, чао. Окей. Айде. Да, виждате хора, Алекс не остави малко. Карай, тук може да си купите разни неща. Виждате. Това е лапшоп. Диаманти неща, тук може да си купите. Да, това е лапшоп. И дано да ми е як скина, дано да ми хареса. Слушалката са ми готини. Страшен съм. Да, следващия ларп е ларп Синуса и Тенис. Ако се чуем малко ниско, сори, ама не знам защо те се чуем на всеки клип. Full Enchant Armor 481, изпратете един смс номер 19354 с текст Take UC 2471. Да, Full Enchant Diamantен Sword 240 на 500 ММО, които може да се сложи на което искате. Аз на ръчичката 500 и на където правите отварките. И сега ще видите. Опа. Виждате, имам на това, как беше бе, Alchemy 503 и на помага къде е другото? Помага човек, къде са другите? Помага махнаха. Окей, не има на Alchemy. Да, 506 лева. Супер на пълки 6, 2,40 и да, това е. Да, казвам съм така. И да, това е моите преди да изкачите съм ми пишете на Skype. Да, това беше Larps Initiatives и сега другия ларп е Larps Sprint. Да, Warsprints е втория, след Warp Drop Party е втория ларп, който участва на евента. След ларп. Да, тук видите ли печели про двойка и 2 лева със сигурност. Защото аз съм печелил тук един път, не знам. И да, хора, съветвам ви да скачате по тея, да не се мъчите да спайдените, защото по-лесно е да скачате на почтата. И да, последния там има като капан, ти влизаш в него и той може да влият и там просто айтемите са телепортват в инвентара. Чакай да дам една супер голема полка. Много да ти бачка. Дайде. Да, следващия ларп е ларп. Трябва да последния. И ще надам, ще го спечеля аз така. И така. Да, защото съм пич. Да, това е нов ларп. Такова се го обясни. После ще ви кажа какво е вътре. 1, 2, 3, 4, да. 4, не бе, 4 по 2, 8, сори. Пардон. Бърках се. И това е, влизате вътре и то се чупка да не си. Да, чайте, например, да, на един лек. Това е забързо. И се го да ви покажа, че може да мине. И да, това бяха ларповете. Аз бях Jetpack и каналът ми е Jetpack.bg, ако не знаете. И това беше от мен. Абонирайте се за мен и чао!